Здравейте, фанатици с големи патлаци! Тук съм! Ето ме! Пореден епизод от кариерата с Манчестър Юнайтед. Както виждате там какво пише? Сър Алекс Фъргюсън. Това значи едно. Започваме по модел Сър Алекс Фъргюсън. Да е по-интересно. Всеки мач ще играме с различна тактика. Всеки мач ще променяме системата според съперника, ще нагласваме нещата. Няма как да сме като Сър Алекс Фъргюсън, той е гениален, но поне във FIFA-та малко, поне 5% да вкараме от неговата гениалност, аз съм доволен. Поне да се пофилмирам, така да се каже, че нещо разбирам и да си направя кефа. Престои дерби срещу Лестър. Лестър най-вероятно ще разчитат на контратаки и играят на Олд Трафорд, гостуват на нашия стадион. В такъв случай ще излезем по-офанзивно. Това ще бъде нашата тактика за матча. 4-1-2-1-2. Ще включим в игра Антони Марсиал. Ерик Бай ще вземе участие на мястото на Рафел Варан. Той допусна някои грешки в миналия матч, така че ще бъде изкаран от състава. Това е състава за матча. Дано поне в FIFA-та върнем духа на този голям отбор. Най-вероятно повечето от вас не знаят за какво става въпрос, тъй като са по-малки, но бих показал с няколко кадри сега. Van Persie took a deflection. Oh, he's done it! It's Van Persie! Thank goodness he chose red over blue! It's City 2, United 3! Makeda, great turn, Makeda! Oh my word! It's a Roy and the Rovers debut! What a goal! Kiko Makeda, the 17-year-old, becomes an instant United hero! What a goal! Giggs, Michael Owen! Michael Owen! Can you believe this? Michael Owen becomes the United hero! Time is up! Time is up! Still they wait. Bruce! Yes! Unbelievable! There's still a bit to be done, but Brian Kidd and Alex Ferguson are almost celebrating the champ. Beckham into Sheringham and Solskjaer! Олд Трафорд очаква тази битка, театъра на мечтите. Манчестър Юнайтед срещу Лестър. Ето ги нашите ентусиазирани фенове. Джейми Варди следят камерите. Ето го съставът ни за срещата, приятели. Да видим какво ще се случи. Препълнен е Олд Трафорд. 80 000 зрители. Състава на Лестър. Да видим дали има нещо изненадващо там. Доста непознати имена, но на върха на атаката знаем кой е този човек. Джейми Варди. Начало на срещата между Манчестър Юнайтед и Лестър. Рашфорд. Рашфорд с добри действия. Няма ли да се получи този пас 1-0 за нашите? Девета минута на срещата, Антони Марсиал бележи. Прекрасна, прекрасна триходова комбинация на нашите. Фред мисля, че асистира. Прекрасен гол на Антони Марсиал. Джейми Варди. Добре подава там. Опасности! Резултатът е изравнен. Един на един. Джейми Варди в 12-та минута. Омълчаха се трибуните на Олд Трафорд. Виждате как Антонио Валенсия мисля, че загуби равновесие в тази ситуация. Не знам какво направи. Абсолютно не обезпокоявам бе Джейми Варди и резултатът е изравнен. Антони Марсиал! Шмайхел спасява. Лукако! Изстрел на Лукако! Опасно сега! Опасно сега, която може да бъде наказана. Гредата ни спасява. Гредата ни спасява в 27-та минута. Отбора на Лестър показва зъби.
Антонио Валенсия, много пространство пред него. Лукако. Перфектно подаване! Гредата спасява отбора на Лестър. Антони Марсиал, перфектна възможност, изпусната в 43-та минута. Много, много жалко. Край на първата част, един на един. През първото полувреме, по-добра игра за нашите, но все пак Лестър е опасен. Рашфорд. Много добре извежда там Антонио Валенсия. Той ако успее да центрира... Какъв изстрел на Ерик Баи? Не! Антони Марсиал е това. Той се държи за главата. Помислих, че е играчът с номер 3. На пречната града спасява Лестър за... Втори път градата спасява Лестър. Веднъж спаси и нас. Ашли Янг! Напечено става пред вратата на Лестър. Затяга се обръча пред тяхната врата. Ще можем ли да се възползваме, Ромело Лукако? Пореден пропуск за нашите. Отново се разминава. Нямаше ли там удар с ръка? Джони Еванс бе това. Пол Погба с изстрел. Контратака за отбора на Лестър. Опасни са те над контратаки. Джейми Варди с центриране. Перфектно центриране. За малко бе. Каква сила придаде този играч на Лестър с глава? Гредата за втори път и нас ни спасява. 2-2 са гредите вече. Трябва да извършим някакви смени, приятели. Ето ги смените, приятели. Лингард пускаме и Фелайни. Антони Марсиал ще играе на върха на атаката с Ромело Лукако. Системата за сега няма да я пипаме. 60-та минута. Джейми Варди! Какво направихме там с Давид Дахея? Абсурдна грешка. А като гледам в тази FIFA 2019, нещата се случват много бързо. Всяка грешка може да бъде наказана. Маруан Фелайни. Топката е в нашите. Пол Погба! Истина на Пол Погба! Спасяване на Каспер Шмайхел. Поредно спасяване в матча. 75-та минута. Гов удар за нашите. Променяме тактиката. Ще вкараме Алекси Санчес. Да видим дали това ще даде резултат. Нямаме време. А Лестър атакува отново. Лестър атакува! Пропуск. Времето изтече. Равенство 1-1. Това е първия матч на Олд Трафорд за сезона. Да видим статистиката от матча. Започнахме с равенство, нашата кампания с Манчестър Юнайтед. Тежък матч бе това. Бърли предлагат голяма сума за Линделов. Дали да приемем? Да поговорим за още 2 милиона поне. 22 милиона ще опитаме. Ако стане, стане. Ако не, го даваме за 19,7. Ами добре. Сделка може би ще има. Приета е. А Хламата защо още не при нас, приятели? Можете ли да ми обясните? Приятел, офертата. Оферта за Крис Молинг. Ще говорим и тук за малко повечко пари. Може да го дадеме. Ще останем без защитници накрая. Искаме 20. Ако дадат, дадат. 17 милиона и 600 хиляди. Пробваме за 19. Давайте парите, галата са. Имате много пари. Дайте ми парите и да си хода. 17 и 800 максимално. Ще го даваме. 28 години, 8-1 оверал. По-добре да си купуваме по-перспективни играчи. Крис Молинг е продаден.
Приемаме! Абсолютно приемаме!